знаете ли как изглежда раят? В него готвачи са французи, инженерите – германци, полицаите са англичани, а любовниците – испанци. Докато в ада готвачите са англичани, полицаите са французи, любовниците са германци, а за горките испанци остава инженерната професия. Честно казано, ние смятаме националните стереотипи за пълна измишльотина. Но нямаше как да не се сетим за този брадат виц, докато тествахме новия Seat Leon. Просто защото той изглежда като идеалната кола за Свети Петър, с германска механика, но испански стил и характер. Леон винаги е бил братовчет на Volkswagen Golf, но в новото трето поколение роднинството е по-близко от всякога. Двата модела са изградени върху една и съща платформа, която споделят с Skoda Octavia и Audi A3 и освен това ползват обща гама от двигатели. Но това съвсем не ги прави еднакви. Модулната концепция на концерна Volkswagen все повече се прилича на конструктор Lego. С едни и същи, проверени части, можете да сглобите каквото си поискате. Това, което са поискали в Seat, е кола с латински темперамент и отчетлива спортна нотка. Красотата е нещо субективно, разбира се, но по наше скромно мнение, Леон е най-добре изглеждащият от четиримата братовчеди. С дръзки линии, елегантно купе, много далеч от прословутия дизайн кутия на колела на Golf. Естествено, за елегантността се плаща. В случая ще трябва да преглътнете багажник с обем 380 литра, което е по-малко от повечето конкуренти. Но междуосието на колата е пораснало в сравнение с старото поколение, така че пътниците отзад ще се чувстват съвсем прилично. Новият Леон е и доста по-лек, с около 90 кг. Веднага ще го почувствате зад волана. Тук го няма успокояващият комфорт на Golf, нито практичното чувство на Octavia. Вместо това, Леон се усеща енергичен, весел и даже по-лъв. Ние тестваме версията FR с 2-литров турбодизел и 150 коня максимална мощност. Това е просто фантастичен мотор, рафиниран, пестелив и жизнен, както конска муха. Или по-добре си представете малко куче, което не сте извеждали от 2 дни и което ви посреща с юнашки скокове още в коридора. Дори звукът се връзва, той няма нищо общо с класическото дизелово тракане, а понещо напомня на стария GTI. Спирачките са отлични, скоростната кутия сменя плавно. FR версията е снабдена и с новия електронен XTS диференциал, който спира вътрешното колело в завой и ви дава несравнимо повече сцепление. За по-бързите шофьори, Леон предлага и още нещо, което няма да откриете в новия Volkswagen Golf, а именно класическа ръчна спирачка. Единственият минус около управлението е лошата видимост назад. Отново страничен ефект от агресивния силует. За сметка на това напред ще виждате чудесно дори и нощем. Леон е първата кола в масовия сегмент, оборудвана с изцяло светодиодни фарове. Интериорът също е чувствително по-добър от предишното поколение, с удобни седалки, ефектни прибори и лесен за използване тъчскрин на информационната система. В горната част на таблото материалите са меки и скъпи. В долната ще откриете груби и твърди пластмаси, каквито няма и в най-базовата версия на Golf. Добрата новина е, че това се отразява и на цената. Новият Леон започва от едва 25 000 лева, а нашата близка до върха версия едва надхвърля 36 000. За да се измерим като показатели Golf, ще трябва да си приготвите поне 5000 арки повече. Излиза, че в рая испанците спокойно могат да бъдат изчетоводители.